живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, знаеш ли колко прави това най-малко 1002? Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тогава престава да те е страх и от страха да те е срам. Щом няма някой след смея, щом няма никой срам. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай тук така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само